Колеги, добър вечер. До мен е господин Никола Спасов, тренер на Черно море. Няколко думи, господин Спасов, за двубоя, след което ще имате възможност за въпроси. Заповядайте. Естествено, че не съм доволен от резултата. Най-вече от начина, по който загубихме, защото направихме едно много слабо първо по време, много плахо, много страхливо. Левски просто ни надиграха напълно през първото по време. За съжаление, не можахме да компенсираме загубата и гола, който получихме в последната минута на първата част. Не можахме през второто по време, колкото и да изглеждахме много по-добре, не можахме да отбележим гол. Създавахме, мисля, че най-малко ситуации. За съжаление, не можахме да отбележим. Наистина, че стояхме много по-добре през втората част. И като че ли заслужахме, но какво означава заслужахме? Не можахме да отбележим гол и абсолютно заслужено си загубихме матч. Заслужена победа в крайна сметка за Левски. След като не можахме да отбележим гол, въпреки че имахме, пак казвам, достатъчно ситуация през втората част. Това е като цяло отново недобър матч тук на Герена. Очаквах, че изглеждаме по друг начин и много по-уверени. Въпроси, колеги, канал Притворно. Пасо, само казвате страхлива, защо Черно му изглеждаше по този начин първата част? Наистина, аз не можах си го обясня. Никога не сме говорили, не съм искал да изглеждаме по този начин. Просто зависиш от футболистите, наистина на полувремето тега си повишихме тон, което не беше нормално за мене. Наистина имаше ефект, но пак казвам, необяснимо и за съжаление само през втората част усилията не достигнаха да отбележиме гол или два. Не мога да ви кажа, да ви отговоря точно сега в момента. Да. Господин Спасов, по време направихте и смени, втората част играхте по-агресивно. Само липсата на мал шанс или по-скоро инерцията от първата част не се обяда в момента на вашите футболисти да влязат в матча, така че да изравнете евентуално да търсят? Естествено е нормално беше да бъдем по-агресивни през второто по време. Губехме матча и губехме всичко. Исках да си изнесеме по-напред. Направихме го. Беше малко по-рисково, което срещу Левски е опасно. Аз мисля, че до голяма степен успяхме и играхме по-напред, изнесохме се по-напред. Вкарах и доста атакуващи хора, смених и централните нападатели, още един атакуващ полузащитник, но не се получи в крайна сметка, за съжаление. Въпросът ще е валиден и за Лестро. Той си е към тях само на желанието да се стигне бързо, не бързо принципово изравняване и прибързването ми дава толкова много грешки, които се сътвориха в това топори, най-вече и от Черно море, подредението на играта. Особено през първата част страшно много грешахме. Ние не можахме да си подадем 4-5 последователни паса. Не можахме да задържиме топката. Естествено, не бехме в никакъв случай равностойни през първата част. Левски ни надиграха тотално през първата част. Напрежението през втората, аз не мога да кажа, че чак толкова напрежението. То е и напрежение, и умение в крайна сметка. За съжаление, факта, че може би играеме срещу Левски на Герена, нещо пречи на футболистите. Толкова години вече тук играеме доста слабичко на Герена. Моля? Това е другия шанс. Господин Спасов, в последните минути на футбола вашите футболисти имат претенции на арбитъра от една ситуация, която дадете на футболе. Имате ли вие такива? Какво ви кажа? Имаше толкова камери. Вижда се, че има удар в ръката. Има според мен удар в ръката, но нормално беше да го тълкува. Ситуацията така да се тълкува на Герена, какво да ви кажа. Това е нещо нормално във всички матчове срещу отборите, които искат да станат шампион. Колеги, други въпроси имате. Благодаря.